Ето как мина една седмица в Южна Испания. Всяка сутрин ставах рано преди другите, за да си взема някое спешалти кафе и обикалях града преди да се е събудил. После обикаляхме където ни беше приятно. За малките беше с количка. Апартаментът ни в Севиля беше оборудван с Cave Home, знаете за кода. От антикварния седмичен пазар до безглутенови кукис и Плаца Испания, където си взехме лодки. Беше доста вълнуващо. Отпред и парка Мария Луиза, който е огромен и много красив. Взехме си рикши, обикаляхме го на няколко пъти. Изключително красиво проектиране и е голямо вдъхновение да се разхождаш в него, както и сред животните. Не пропуснахме да отидем и на фламенко вечер. Бяхме в Каза де Пилатос, наистина красива андалузка архитектура, която беше впечатляваща за нас. Защо да не опусим в парка и да помахаме като кралицата? Това беше разходка с файтони. Има много какво да се види. Ние бяхме около 3 дни в Севиля. След това се запътихме към Гибралтар, който е находище на 200 поне маймуни. Беше наистина приключение. Много ни хареса. След този вълнуващ ден тръгнахме към Коста дел Сол и се настанихме в един къмпинг, в който си имаше басейн, палатки, бунгала, детска зона, какво ли не, наистина го препоръчвам. Вижте в последния карусел за цялата информация.